Супер! Ти играеш Майнкрафт? Майнкрафт няма да игра. Даже след този слашър може би ще приключа. Мале, с тия очи! С тия очи само трябва, само трябва да спазя. Само трябва, оу! Защо няма топка? Аз имам ли лампичка? Аз имам ли лампичка? Как се включват тъпото светлина? Нямам? Ооо, това е лошо. Добре, как се включва? А, ето го бе. Фенерчето на... Добре. Трябва да бъда много, много внимателен. А, изгасва. Фил. Някъде зад мен светят май. Или поне така ми се струва. Добре, тук е задънена. Ох, как се опи... Ха-ха-ха! Това ми хареса. Това ми хареса. Как паднаха. Мри да вонка! Съжалявам. Тук не е яко, повярвайте ми. Страшно си е. И от двете страни. И слашър. Какъв си ти хакер, бе? Това не ще да умре! Брат, аз му набих 15 000! Тупаника! И то пич не искаше да умре! Тежък! О, има още трима. Сериозно, мен? Аз сега ги открия тия тримата. Ето го. Моля ми кажа само как не умираш. Добре. О, каква приятна изненада! О, за теб, мен! Искам чата сърца за тоя пич. Не мога сега да го видя за това. Оу! Татуиста! Така! Остана последен! Е, ако не ми кажете, че съм добър хънтър, просто... Така. Как си, брата ми? Играем тук. Добре съм. Проблема е, че сега и той ще вземе оръжие. Той е последния. Мале, трябва да спечеля. Трябва да спечеля. Къде си, брат? Той се е скрил нарочно да чака, нали? Кой е това? Ааа, моя приятел. You're being halted. Ау, изпищя се. Лошо! Лошо! Това не ми харесва. Проблемът е, че не знам къде е. Ако излезе пред мен, ще ме убие 100%. Аз съм на малко кръв. Само да ме оцели веднъж и съм труп. А, добре брат, щом казваш, мерси за лута като цяло. Не! Последния ме уби! Шит! Фейл! Фейл в the week! Фенерата издава. Не, няма да ги оставя, просто не съм стигнал да ги оправя. No time for me. О, фърка! Хелло! Така. Трябва да бъдем мишки. Аз играя с Венер поради една причина. За да гледате нещо, а не да ви е тъмен екран. О-оу. О-оу. Дали ме вижда? Съм някаква...
кръвна лаборатория. Yes! Yes! Отмъщението е сладко! Уу! Каква ти е мишката? Fanatic Gear! Мале! Ха-ха-ха-ха! Опита се, но не успя. Влезе в грешната стая, мой човек. Не ти се получи. Ами да, след това приключвам. Първият път избих почти всички. Този път ще гледам да избия всички. Така. Не ми пука, че ме издава. Аз трябва да виждам какво се случва. Трябва и вие да виждате, защото иначе е скучно. Някой идва. Не! Бъгна! Бъгна! Пребиха ме. Ии, давай, не, ще те смажа! Тежко бъгна! Сега трябва да се отмъстим. Казах ти. Абе, крадец не е иначе яко. Аз няма смисъл да го играя, ако не го виждат хората. Мен така ми хареса, така че... Здрасти, брат. А много ми е интересно защо... Той като светява не го виждам аз. Защо умря, бе? Защо умря? Добро не е, защо умря без да си убил никой? Слабак! Слабак! Искам да родете, но нямам кредитна карта, има пари в PayPal, но защо само с PayPal по принцип може? Сега обаче ще се опитам аз да го смажа. Прото не си банът в Twitch, само да ти кажа. Мортава, уби тоя. Чекай бе, къде сме ние бе? Трябва да му скочим като маймуни. Трябва да скочим като маймуни и да го изнасим. Добре, не на тук. Търсете, мили мой! Давайте! Търсете го! Ще го намерим! А, тук има труп! Той трябва да бъде някъде наблизо. О! Добре, умря! Премазаха го! И матч финал!